Братя, това, което ще ви кажа, е нещо, което жените никога няма да признаят открито. Всъщност, ако ги попитате директно, те напълно ще го отрекат. Ще го нарекат токсично, манипулативно, остаряло. Но наблюдавайте поведението им, вместо да слушате думите им, и ще видите как този модел се повтаря отново и отново във всяка култура, всяко поколение, всеки тип жена. Има едно нещо, което работи при абсолютно всяка жена, независимо какво твърди, че иска. Няма значение дали е традиционна или модерна, образована или не, консервативна или либерална. Това заобикаля всички съзнателни предпочитания и задейства нещо дълбоко в женската психология, което тя не може да контролира, дори ако осъзнава, че се случва. И ето защо жените няма да го признаят. Защото признаването му би означавало да приемат, че не са толкова рационални по отношение на привличането, колкото твърдят. Че техните избори са по-скоро водени от инстинкт и биология, отколкото от логика и ценности. Че това, което казват, че искат, и това, което всъщност ги привлича, са напълно различни неща. Стоиците са разбирали нещо критично за човешката природа. Хората постоянно лъжат себе си за собствените си мотиви. Марк Аврелий е писал за това да виждаш реалността ясно, без заблуди. Реалността на женското привличане е много различна от това, което жените твърдят, че движи техните избори. Днес разкривам единственото нещо, което работи при всяка жена без изключение. Не е трик, не е реплика, а фундаментална истина за женската психология, която създава привличане, независимо дали тя го иска или не. Това може да ви накара да се почувствате неудобно. Може дори да ви ядоса. Но ако сте готови да видите реалността ясно, вместо удобните лъжи, останете с мен. Нека да започваме. Ето го. Нещото, което работи при всяка жена без изключение. Нещото, което тя никога няма да признае. Равнодушие към нейното одобрение, съчетано с ясна цел в собствения ви живот. Не да бъдете лош, не да сте недостъпен, не да играете игри, а истинско, автентично равнодушие към това, дали тя ви одобрява, съчетано с дълбока отдаденост на нещо, което е по-важно за вас от нейното внимание. Нека обясня защо това е толкова мощно и защо жените никога няма да признаят открито, че работи. Първо, разберете какво задейства привличането в женската психология на най-дълбоко ниво. Жените са биологично програмирани да бъдат привлечени от мъже, които имат възможности. Мъже, които други жени искат. Мъже, които са достатъчно ценни, че загубата на която и да е отделна жена не би ги съсипала. Това са сигнали за предварителен избор и изобилие, работещи на подсъзнателно ниво. Когато сте истински равнодушни към нейното одобрение, вие сигнализирате изобилие, без да казвате нито дума. Вие комуникирате, че имате достатъчно неща в живота си, достатъчно възможности, достатъчно цели, че нейното одобрение или отхвърляне не ви определя. А това изобилие е магнетично, защото оскъдицата е отблъскваща. Второ, равнодушието, съчетано с цел, демонстрира, че сте завършена личност, която не се нуждае от нея, за да се чувства цялостна. Вие искате да споделите живота си с някой стойностен, но не се нуждаете конкретно от никого, за да ви допълни. Това е невероятно привлекателно, защото нуждата е универсалният убиец на привличането. Повечето мъже отчаяно търсят женско одобрение. Те променят поведението си въз основа на нейните отговори. Те търсят нейното одобрение.
Те я превръщат в център на своята вселена. Те се нуждаят тя да ги харесва. И тази нужда строи от всяко взаимодействие, убивайки привличането моментално. Но мъжът, който е истински равнодушен, който е фокусиран върху своята мисия, своите цели, своето предназначение, който третира нейния интерес като приятно допълнение към живота си, а не като основно събитие, този мъж задейства нещо първично в женската психология, което тя не може да контролира. Трето, това създава психологическо напрежение, което жените намират за неустоимо. Когато всеки друг мъж я преследва, търси нейното одобрение, опитва се да я спечели, вие сте единственият мъж, който не го прави. Вие сте ангажиран със собствения си живот. Вие сте фокусиран върху собствените си цели. Вие се отнасяте с нея така, сякаш тя трябва да заслужи вашето внимание, а не обратното. Това обръщане на типичната динамика създава това, което психолозите наричат реакция на предизвикателство. Хората искат това, за което трябва да работят. Когато не давате свободно одобрение и внимание, когато тя трябва всъщност да ги заслужи от вас, тя става емоционално инвестирана в това да си ги осигури. Не защото играете игри, а защото наистина имате стандарти и тя не ги покрива автоматично, само защото е привлекателна. Четвърто, равнодушието към нейното одобрение, докато сте дълбоко отдаден на целта си, демонстрира висока стойност чрез действия, а не с думи. Вие не й казвате, че сте ценен. Вие й показвате чрез начина, по който живеете. Вашето време и енергия са фокусирани върху изграждането на нещо, постигането на нещо, превръщането в някого. Тя може да види, че имате живот, който си струва да се живее с или без нея. Това е принципно различно от мъжа, който зарязва всичко, когато тя прояви интерес, който няма нищо случващо се, така че винаги е на разположение, който я прави своя цел, защото няма истинска такава. Този човек сигнализира ниска стойност чрез своята наличност и нужда. Сега, ето защо жените никога няма да признаят, че това работи. Защото противоречи на всичко, на което учи модерното общество за връзките. Казват им, че трябва да искат мъже, които са емоционално достъпни, които поставят връзката над всичко, които ги правят център на своя свят. Те казват, че искат тези неща, защото това звучи правилно. Но наблюдавайте поведението им. Кого всъщност избират? Кого преследват? Кой поддържа интереса им в дългосрочен план? Не е напълно достъпният, емоционално отворен, фокусиран върху връзката мъж. Това е мъжът със силна цел, ясни граници и истинско равнодушие към това, дали тя ще остане или ще си отиде. Това създава когнитивен дисонанс при жените. Те не могат да признаят, че са привлечени от равнодушие, защото звучи плитко, или сякаш са привлечени от мъже, които не ги е грижа за тях. Затова го рационализират по различен начин. Той е толкова уверен. Той знае какво иска. Той е толкова фокусиран и целеустремен. Всички те са просто начини да се опише равнодушието към нейното одобрение, съчетано с цел, но формулирани по начини, които звучат по-приемливо. Нека ви дам конкретни примери как се проявява това, за да можете да го разпознаете. Мъжът, който й пише постоянно, винаги е на разположение, отговаря веднага на всяко съобщение, пита кога могат да се видят отново. Тя бързо губи интерес. Защо? Защото поведението му крещи, че няма нищо по-важно от нейното внимание. Няма цел, няма възможности, а само отчаяна нужда от нейното одобрение.
Но мъжът, който пише, когато има нещо смислено да каже, който понякога е недостъпен, защото наистина е заед с работа, тренировки или проекти, който не отговаря веднага, защото е бил фокусиран върху нещо друго. Тя остава ангажирана. Тя се чуди какво прави. Тя чувства, че трябва да работи, за да запази вниманието му, защото той очевидно не е отчаян за нейното. Мъжът, който веднага се съгласява с нейния график, пренарежда живота си, за да й се приспособи. Зарязва плановете си, когато тя стане на разположение. Тя го приема за даденост. Защо? Защото неговата наличност сигнализира, че няма нищо важно случващо се. Неговата готовност да зареже всичко сигнализира, че цени нейното внимание повече от собственото си време. Но мъжът, който има свой собствен график и я кани да се вмести в него, когато работи и за двамата. Който понякога казва: „Тази вечер не мога, имам това нещо, но какво ще кажеш за четвъртък?“ Тя уважава времето му и полага усилия да се вмести в графика му. Времето му има стойност, защото той очевидно не го раздава евтино. Мъжът, който постоянно търси нейното одобрение, който пита: „Щастлива ли си? Харесваш ли ме? Добре ли сме?“ Тя бързо губи привличане. Защо? Защото постоянната му нужда от одобрение сигнализира несигурност и нужда. Той я прави отговорна за емоционалното си състояние. Но мъжът, който е сигурен в себе си, който приема, че всичко е наред, освен ако тя не каже друго, който е фокусиран върху това да живее живота си, вместо да следи нивата на нейното одобрение, тя остава привлечена. Неговата сигурност и равнодушие към постоянно одобрение сигнализират истинска увереност. Сега, ето какво е критично да се разбере. Това не е да бъдете негодник. Не е да бъдете лош, пренебрежителен или неуважителен. Става въпрос за това да имате истинска цел в живота си, която е по-важна за вас от одобрението на която и да е отделна жена. Разликата е в автентичността. Ако се преструвате на равнодушен, докато всъщност сте отчаян отвътре, тя ще го усети. Ако се преструвате, че имате цел, докато всъщност нямате нищо случващо се, тя бързо ще го открие. Това работи само когато е истинско. Трябва наистина да изградите живот, който си струва да се живее. Развийте истинска цел. Поставете си смислени цели. Създайте нещо. Изградете нещо. Превърнете се в някого. Направете живота си толкова пълен и ангажиращ, че женското внимание да стане подобрение, а не основно събитие. Когато имате истинска цел, равнодушието към нейното одобрение не е представление. То е естествено. Не се опитвате да изглеждате заед, вие сте заед. Не се опитвате да изглеждате фокусиран, вие сте фокусиран. Не се опитвате да изглеждате, че имате възможности, вие имате възможности, защото мъжете с цел привличат възможности естествено. Ето защо стоиците са наблягали на живота според собствените си принципи и ценности, вместо да търсят външно одобрение. Епиктет е учил: използвайте най-добре това, което е във ваша власт, а останалото приемайте такова каквото е. Вашата цел, вашето усилие, вашият характер, те са във ваша власт. Нейното одобрение, нейното привличане, нейните избори, те са извън ваша власт. Когато се фокусирате върху това, което е във ваша власт, и останете равнодушни към това, което е извън нея, вие естествено развивате точно това качество, което жените намират за най-привлекателно. Истинска независимост от резултата, съчетана с ясна посока. Нека да отговоря на очевидното възражение, но жените казват, че искат емоционална достъпност и приоритизиране. Да, те казват това и наистина искат тези неща от правилния мъж.
Мъжът, който вече е демонстрирал стойност чрез равнодушие към одобрението и ясна цел. След като тя е инвестирана, след като тя преследва, след като тя се опитва да осигури вашия ангажимент, тогава емоционалната достъпност става ценна за нея. Но във фазата на привличане, емоционалната достъпност без основата на цел и равнодушие се възприема като нужда, а не като сила. Това е последователността. Първо, демонстрирайте стойност чрез равнодушие към одобрението и ясна цел. Това създава привличане и преследване от нейна страна. Второ, след като тя е инвестирана и преследва, можете да разкриете дълбочина и емоционална достъпност. Това трансформира привличането в истинска връзка. Повечето мъже правят обратното. Те започват с емоционална достъпност и нужда, опитвайки се да създадат привличане чрез уязвимост и приоритизиране. Това не работи, защото поставя каруцата пред коня. Не можете да създадете привличане чрез достъпност. Създавате привличане чрез стойност, която се демонстрира чрез равнодушие и цел. Ето как всъщност да приложите това в живота си. Защото разбирането на принципа не е достатъчно, ако не знаете как да го въплатите. Първо, развийте истинска цел, не фалшива цел, която създавате, за да привлечете жени. Истинска цел, която е важна за вас независимо. Кариерни цели, фитнес цели, творчески проекти, изграждане на бизнес, каквото наистина ви ангажира и ви кара да се чувствате, че растете и допринасяте. Направете това център на живота си. Второ, структурирайте времето си около вашата цел. Вашият график трябва да бъде изграден около това, което е важно за вас. Вашата работа, вашите тренировки, вашите проекти, вашето развитие. Жените биват поканени във вашия живот, когато това отговаря на вашия график, а не обратното. Трето, спрете да търсите женско одобрение за вашите избори. Вземете решение въз основа на това, което искате и което служи на вашата цел. Ако тя одобрява, чудесно. Ако не, също е добре. Нейното одобрение или неодобрение не променя това, което е правилно за вас и вашия живот. Четвърто, бъдете готови да си тръгнете от ситуации, които не ви служат. Ако тя е неуважителна, си тръгвате. Ако тя губи времето ви, си тръгвате. Ако връзката не добавя стойност към живота ви, си тръгвате. Това не е да бъдете суров. Става въпрос за това да имате стандарти и да ги прилагате, защото цените времето и енергията си твърде много, за да ги хабите. Пето, поддържайте възможности. Излизайте с няколко жени, докато не изберете да бъдете ексклузивни. Поддържайте социален живот. Продължавайте да се развивате. Продължавайте да срещате нови хора. Изобилието не е нещо, което фалшифицирате. То е нещо, което създавате, като сте човекът, с когото хората искат да бъдат. Когато всъщност живеете по този начин, равнодушието към одобрението на която и да е отделна жена става естествено. Вие не го представяте. Вие сте истински равнодушен, защото имате цел, която ви движи, и възможности, които са ви достъпни. И това истинско равнодушие, тази автентична независимост от резултата, е това, което създава неудържимо привличане. Жените го усещат веднага. Те усещат кога един мъж наистина не се нуждае от тях, срещу кога се преструва, че не се нуждае от тях. Истинската версия е магнетична. Фалшивата версия е прозрачна и отблъскваща. Ето защо жените никога няма да признаят, че това работи. Защото признаването му означава да признаят, че са привлечени от мъже,
които не ги приоритизират, които са фокусирани върху собствената си цел, които не се нуждаят от тяхното одобрение. Това звучи плитко или сякаш са привлечени от емоционално недостъпни мъже. Но това не е за това. Вие не сте емоционално недостъпен. Вие сте емоционално завършен. Не се нуждаете от нея, за да ви допълни. Вие предлагате да споделите пълния си живот с нея, ако тя си заслужава. Това е принципно различно от това да бъдете затворен или недостъпен. Емоционално недостъпният мъж няма нищо случващо се вътрешно и държи жените на разстояние, за да скрие празнотата си. Мъжът с цел и равнодушие има всичко случващо се вътрешно и е отворен да го сподели с някой, който добавя стойност, а не просто изисква внимание. Жените са привлечени от втория тип, въпреки че не винаги могат да формулират разликата. Те просто знаят, че да бъдеш около него се чувства различно. Той не преследва. Той не се нуждае. Той не играе роля. Той просто е себе си, дълбоко ангажиран със своята цел. И тя може или да добави стойност към това, или не. И в двата случая той е добре. Нека обобщя. Единственото нещо, което работи при всяка жена, което тя никога няма да признае – истинско равнодушие към нейното одобрение, съчетано с ясна цел в собствения ви живот. Това работи, защото сигнализира изобилие, демонстрира висока стойност, създава психологическо напрежение и задейства дълбоки биологични механизми за привличане, които жените не могат да контролират, дори когато ги разпознават. Жените няма да признаят, че това работи, защото противоречи на това, което се предполага, че искат, и звучи така, сякаш са привлечени от мъже, които не ги е грижа за тях. Но наблюдавайте поведението, вместо да слушате думите, и ще видите този модел навсякъде. Това не е да бъдете лош, да играете игри или да бъдете недостъпен. Става въпрос за изграждане на живот, толкова изпълнен с цел и смисъл, че одобрението на която и да е отделна жена става пожелание, а не съществено. Става въпрос за това да имате истински възможности чрез саморазвитие и социална ангажираност. Става въпрос за това да бъдете завършен независимо, така че връзките да подобряват, а не да ви определят. Стоиците са учили това преди 2000 години. Фокусирайте се върху това, което контролирате. Останете равнодушни към това, което не контролирате. Вашата цел, вашето усилие, вашият характер, те са под ваш контрол. Нейното привличане, нейните избори, нейното одобрение, те не са под ваш контрол. Когато живеете според този принцип, когато наистина се фокусирате върху изграждането на себе си и живота си, докато оставате равнодушен към това, дали някоя конкретна жена ви одобрява, вие ставате магнетичен. Не защото се опитвате да привличате, а защото сте станали мъжът, когото жените преследват по естествен път. Изградете истинска цел. Направете я свой приоритет. Нека жените се вместват във вашия живот, вместо да изграждате живота си около това да имате жени. Поддържайте истинско изобилие чрез продължително саморазвитие и социална ангажираност. Останете автентично равнодушен към одобрението, докато сте отворен за истинска връзка с някой, който добавя стойност. Направете това и ще видите точно за какво говоря. Жените ще преследват това, което твърдят, че не искат. Те ще гонят това, което казват, че ги отблъсква. Те ще бъдат привлечени от това, което настояват, че не е привлекателно. Защото на реалността не и пука какво твърдят хората, че искат. Биологията и психологията работят според собствените си правила. Сега знаете тайната. Въпросът е,
Готови ли сте наистина да изградите живота, който прави това автентично, а не изиграно? Защото това е единственият начин, по който работи. Не като тактика, а като начин на живот.